Здравей, България! Ще продължим с случай на агресия в училище. Ученик удари учител в Благоевградска гимназия заради забележка за облекло. А звучи скандално изобщо да има насилие от страна на ученик спрямо учител. Каква е причината, какво е било и облеклото, какво точно се е разиграло като ситуация? Антон Чевдаров ще ни разкаже повече по тази тема. Здравей! Здравей, Тони! Какво се е случило? Здравейте. Да, наистина много неприятен случай за всички, за абсолютно всички. Може би най-неприятен би трябвало да е за самия ученик, но дали това е така е трудно категорично да кажем и е съмнително. Господин Драгоев е при нас, директор на професионалната гимназия. Господин Драгоев, какво точно се е случило? Добро утро. Ами в гимназията вчера се случи следния инцидент. Ученик посегна и удари учител. Изключително грозна сцена, за съжаление. И то, защото учител си изпълнява своите служебни задължения. Какво се е случило, за да се стигне до този удар? Ами, всичко започва още сутринта с идването на училище. На входа дежурят учители, за да не допускат ученици в неприличен външен вид. От началото на учебната година сме въвели униформа. Тя е, както мен ме виждате, аз всеки ден идвам именно по този начин, за да дам личен пример. И не желаеме учениците да идват по къси панталони и джапанки. Именно случай е такъв. Двама ученика се явяват с къси панталони, биват върнати, за да се приведат в приличен външен вид, т.е. с дълги панталони и да дойдат отново на училище. Тези ученици започват да хитруват, впоследствие започват да обиждат учителите. Правят нови опити за влизане в училище малко по-късно, като започват да редуват ту през централния вход, ту през входа, който е на гърба на училището. Но учителите отново ги връщат, приканват ги да отидат и да се приведат в приличен външен вид, като продължават обиди от страна на учениците към учителите, дори и закани. В 11 часа колегата дойде и ме информира, дори внесе доклад по случая. Аз слязох, разговарях с двамата ученика. Информира ви, че желаят да влязат по къси панталони, не че бил ударен. Точно. След това да, става. Да, че желаят да влезат по къси панталони. Слязох, приканих учениците да отидат и да се приведат в приличен външен вид. Дори от входа на училището ги придружих до улицата, до тротуара с тяхното обещание, че ще отидат и ще се приведат във външен вид. Един ученик отива, преоблича се, връща се, други ученик обаче продължава да упорства и по-късно отново прави опити за влизане в училище, отново му е направена забележка, като вече агресивно подхожда към колегата, който в този момент провежда част на футболното игрище. Ученика отива и започва саморазправа. Какво е включва тази саморазправа? Ами, доколкото ми е известно, ученика удря учителя в областта на корема или гърдите. То не мога да кажа точно и аз. Как е учителя? Ами, разговарях с колегата. Първо е притеснен, второ емоционално така е разклатено психическото му здраве, бих казал. Заканите за какво са били от учениците към учителите?
Ами не мога да кажа, по-скоро арогантно поведение и неприлични нецензурни думи. Какво наказание сега се предвижда за ученика? Ами ученика има наказание, предупреждение за преместване в друго училище, именно заради лоша дисциплина и голям брой отсъствия. Следващата санкция е преместване в друго училище или смена форма на обучение, което може да влезе от началото на следващата учебна година, тъй като 30 дни преди края на срока, наказанията, които са наложени, влизат в началото на следващата учебна година реално. Наказанието, преместване в друго училище, наказание за ученика или за следващото му училище. Надяваме се в крайна сметка възпитанието да вземе връх и такива случаи повече да не се случват. А, връх е, да, голям връх ще вземе възпитанието. Благодарим ти за включването, Антон Чавда.